Днеска в общи линии останахме на брега. Оказа се, че местните власти не ни дадоха разрешение да влезем в водата. Разрешавали само на местните риболовци, които с това си изкарват прехраната. За туристи не може веднъж стъпили на брега. Си оставаме на брега, докато има карантина. Така че не ни остава нищо друго, освен да пробваме да хванаме някоя рибка и от брега. Не, че не сме се наситили, ама са все пак до 3-4 часа след обяд има време, сега е прилива и особено по настояване на Хер Групер ще пробваме да фанем някоя риба и от брега, така че малко така шорт джигинг за десерт. Той няма да е шорт джигинг, шорт поп, но такава е една модификация. А в другата кола е отровното трио. Трио мрънкачи. Начало с Галивер. Ма и Васко бая мрънка тази година. Мрънка целия свят. Спряхме тук на едно хубаво местенце, между двата острова имаше мост, течение. Сега обаче започва прилива и нивото на водата беше много ниско и разбираемо риби нямаше, така че продължаваме нататък към носа на следващия остров. В колата климатици, тук излезеш вънка, направо ти се заври китарата. Very good diver is really good and for digging. Сега се оказа, че тук има КПП-та. Great, Excel is good. SO and real stay up. Very good. And let's say your other real boss, the name of it is not available. No, it is available. Има КПП-то дори и на острова и при преминаването от едната част на острова в другата си трябва разрешение да ти дадат. Явно тук е много тежка ситуацията, освен това има и локдаун. Тук в смисъл вечерен час искам да кажа и след 6 часа вечерта до 6 сутринта е забранено да се ходи на сам. Сега влизаме в местния рибарски магазин да видим тук пък какво продават. Ей, веднага се фана за бухалки. Групе, па заложи вече. Ей, гледай, бе. Има още тази модел. Yes, Maldives серият. Това е и вери. Молодиш да правиш? $32.
Затова нищо не е. Ама това ти казвам. Ето чичко бънги по 600 грама. Нека са най-наши. Да, това е глупия на Шимано. А и това е 114 грама. Илия, това баракуите няма да дадат да го пуснеш във водата. Я. Закъсня, къде се размотая и го е. Много бързо. Много бързо е една кълба. Ми да ви кажа, доста играчки има груперчето в една клъвна една примам. Групер обаче е сериозен играч, той не е звучал за калмари, за мекотели. Ще има супичка. И малко на глави, Вася. Ние тримо. Риба мога да нема, ама калмари. Гърте си. Семи другия. Ван му дея. Това е тия ли е ледин, бе? Нифа да бе ледин. Айде, фани го, ето пред тебе. Hey, hey, hey! Now take, don't keep on boat, I will see you. Hey! Давай, изчисти го. Дай, вади го. Oh, good for a soup. Иги. For you, it's coming. One more, one more. Where is this? There. There, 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 there. Това са сепи. Сепи ли са? Те затова са толкова хищни, иначе калмарите са по-умни. Е, ти са лени от чилата. Е, изтепа ги, Василий. Нека повилто сега никога. И днеска, като няма риби, има сепи. Васко ми взе въйцата, една калмариерка, само им фърля и онова се нафърля отгоре, като не видя оскарида. И така. Сега една специална серийка тук ще направим за сепи. Виеш и къде са тук долу? Айде, виж, че тя отива към него. Абе, тръм си ги. Много наше вътека я гонат повече. Тръгна, тръгна. Най-не, чичи, чичи е специалист. Оранжевата повече е клёп. Да, сега ще пробваме да фанеме, ето как ги видяхме. 7-8 броя седат черни и тук са коща. Загудван! Къде? Ето е поредната сепик. Да ви кажа честно, не съм много умни. Тая е вече 7-8, фащам тук набързо още 3-4 и отиваме да си ги... Чакай сега да ги пуснеме. He's full, he's full. He'll shoot. Okay, let him... Check it there. Now where is the... Back. Yeah, put them in another.
size. Good size, eh? Si. Okay. Good size. Yeah. And now we need a few more. No problem. Yeah. Make it fast before they escape. Черно мастил. Нямаме много време. Това ще имаме още няколко и. Very good. Направо. Направо към вът като обезумели тая малка скария. Enough. We need to catch them all. Hmm? Need to, big ones are here, right? Yeah. Be careful, he's full of water. Might splash on your face. Big ones. Hey. Good one. Very good one. Nice. Царицата на сепите, това. Царицата на сепите. Ето я. Как си сменят цветовете само. Вижте. Yeah. Okay. There are more big ones around. Dada. There, that's very good. Nice one. Hey. Това е следващата. Направо скубане като прас от градина. Ой. Да ви кажа, малко черна работа е това. It's a little bit problem. I think it's very hard to get off. So where are they? No. Ето с това приключи нашия шорт джигинг. Накрая видяхме няколко глуфи на големи. Обаче докато вземе приманките и те се заминаха. А междувременно хванахме 15 на сепи, което е доста добре. Отиваме да ги капнем сега. Трябва да ви кажа, че реално били пратили на групера мейл, това мейл отишъл в спама и практически са отложили полета с 2 часа закъснение ще бъде, което ще ни накарат да сме с максимум 1 час престой на мале и ще малко натъгъда краудата да видим дали ще се оправим. Пак имаме някакъв шанс. Два часа закъснение, чекираха ни багажа и този път минахме метър със свръх багажа. Верно, че сега нямаме дезинфектанти и 10 кг джигове ни ги взеха тук хищниците. Осяли сме за до година, за да може да женеме пак.
Престоя обаче ще е много кратък на Мале и дано сложиха ни quick transfer на багажа, дано да смогнем да хванаме самолета за Истанбул. А там, доколкото знам, е било затворено летището за някакви часове среди огромен сняг. Така че ще е шокова разликата температурната за нас. Както сме по къси гащи, ще е весело. Чичко каза, че сме с вентилатор голям. Добре дошли във вентилатора. Бите. Данки е хиргруп. С 300 зора минаваме тук на летището на Мале. Такъв зор не е било до сега. На крак попълваме QR кодове, някакви тапанарски изисквания. Малумни, летището е абсолютно празно и всеки си се вдълбава във всяка една подробност. Друг път е пълно, сега няма никой. Гледайте. Трагедия, персонал, някакво руснака и то не говорят чист руски, ми някакъв деда знам. Приличаш на руски език. Молдовци ли са, какви са, ясно. И е така, но ни чекираха, така че ще летиме за Истанбул. Пак някаква мъка, на едни ни дадоха два билета от Истанбул за... от Мале за Истанбул и от Истанбул за София, а на някои от нас ни дадоха само един билет до Истанбул, път там да се оправим, как ще стигнем до София. Този самолет е голям. Boeing 777-300. Огромен е, планина. Тук е 0 градуса, в София минус 12. Знаех си, че нещо ще се обърка и това става. Айде, добре дошли в фризера. Обещаю.